Вижте много прилича на Исус Христос. Да. Кириле, виж? Да, знам. Прилича на Исус Христос. Само говоря с теб. Да. През компютъра на майка му. На комплекса на аерограмата е и защото има Ете! Сега ще имаш поздрави за Анджелина Джоли. Майка на Сашо, имаш много поздрави. Майка ми, от време на твоята, мерси подобно на твоята. Да ни изчака да ходим на да взимем по един чай. И утре, и майка ми каза, утре да изчака да пиете по един чай на пъзела. Няма лошо каза. Как можа да закъснееш? Пресли, как на те е срам? Спиш сутрин. Пресли, на вечер как заспиваш вечер? Когато закъсняваш 30 секунди. Аз съм... Някой е ресъбскрайбнал. Кой е ресъбскрайбнал? Не знам. Но се надявам, че той... Не. Аз ще бия прасет. Абе, защо прасетата се качва? Не, това после имаме прасета във вън. И така. Отиваме на танци. При прасетата какво? Използвам онлайн платформа. Вчера, не искам с моето. Не искам. Онлайн магазин у нас Това не е там. 20% преди 2 години, когато ще купим мобилното. Ама толкова тя да кажа хората. Ти до доктора? Друга, която ти е... Едва 12 на 100. Лидерът на ДПС Местан се разказва, след като през изминалите събота и неделя отстрелват вълка само за час и то само с по един изстрел. Пътният водач в района на кърджалийското село Нановица по време на лов с тържителите, когато членува. Не става и пак по черния дроб. Излизат на лов заедно. Всеки вземе своята позиция. Кое е масло? Само на видео. Разказва председателят на дружинката. По един изстрел ли ги повали? Си после ще на портия да
Идвам! Да. Ага. Младен. Да. Отстрани това е затворно поле просто близо до дивечовия участък студен кладенец. В дивечовия участък обаче за всеки трофей се плаща. Този да са пари на места. Значи, ние имаме решение на А заедно с парите и трофеите, които са всеки един от страни. Оказва се, това не е първата добра стъпка на първата функционер с ловните му дружини. той идва на единство на една определена с близките точки не бяха по-високи като смисъл отговаря на това. Отдето се добрата стъпка на своя лидер, тъй като Странен е започнал студентския празник, а как ще завърши след секунди пряко от епицентъра на Купонов Банско. И още на 8 декември. Как могат да помогнат на българчетата с аутизъм? и е да знаем, че те имат нужда, че имат нужда от нас. Добре да си правя опитка. А в спорта подробности за последните битки в Шампионската лига. Опасна игра, за щастие и без фатален край. Бирате на 13-годишно момче в село Давидково. За площадка Ванелин играл със своите приятели, когато едва не загубил ръката си. Докато се помни играта с пиратки. Приятел си от едната ръка и оставих едната и я запалихме, а по грешка тази деца ме държала в ръката се запали и докато бягах на другата и тя ми гръмнала в ръката. Андена се детето ни е виновно. С кой игра по-големи лица на си бях къща. Тази жена първа се притекла на помощ. То започна да вика пръщчето. Аз мислих, че дори ръката си, защото гъмежа беше много силно. Отведна настанена в болница, засегнати са палецът и показалицът, но лекарите обявяват, че ръката ще се възстанови. Състоянието. Децата твърдят, че са купили пиратките от магазин Сел. Установен обект, установена и самоличността на продавачката. Извършена продажба. За продажба на пиротехнически средства на малолетни и непълнолетни закон вижда глоба от 1000 в пиротехнически изделия, трябва да се следят техните указания и опитването за безопасност. Заради преживяното